един свят, пълен с хиляди Майнкрафт създатели, как се откроява един? Как успява един ютубър да спечели вниманието на толкова много хора и да изгради своя собствена общност? Днес ще ви разкажа историята на Пресян, или Twizzler MC, българският Майнкрафт феномен, който успя да съчетае забавлението с креативността, за да изгради не само канал, но и общност. Първоначалните стъпки от обикновен ютубър до иноватор. Историята на Twizzler MC започва през 2022 година, когато създава канала си, но той тогава не беше този, който познаваме днес. В началото просто се е казал The Gamers. Пуска обикновени Minecraft видеа. Въобще не се интересува от гледания, не е знал механиката на YouTube и се е забавлявал. Както всички иновации, той е бил демотивиран и за почти година не е качвал нищо интересно, докато в началото на 2024 той не качва първия си Fortnite монтаж и продължава почти 6 месеца с това, като изкара по 100 гледания, но както знаем, на него не му дреме за гледанията. Всичко в неговия YouTube живот се преобръщат, когато влиза в Vita SMP. Може да видите видеята на Vita. Те са едни от първите му публични на този етап. Тогава той решава да смени името си на познатото ни Twizzler MC. Цяло лято той играе там и изкара по доста добри гледания, като за него по това време. Но въпросът е, какво прави един ютубър различен от останалите? Стъпка към иновацията. Първата му документалка. Отговорите в документалните видеа. Това беше моментът, в който Twizzler MC открива своята идентичност. Вместо да играе да се състезава за внимание, той започва да разказва истории. Видеята му за български създатели като Dynamixo и Vonster бързо се наложиха. Документалният му стил беше различен. Спокойна, но сериозна атмосфера. Перфектно монтирани видеа и измислени истории, които разкриваха не само играта, но и личностите зад нея. Twizzler SMP, серверът, който обедини играчите. Но Twizzler не спря до тук. През 2025 година той стартира собствения си Minecraft сервер, Twizzler SMP. Това не беше просто сервер за игра. Twizzler създаде място, където играчите можеха да се свързват, да строят и да създават нови спомени заедно. Серверът предлага всичко: survival, PvP, икономическа система, различни модификации и, разбира се, една активна общност, която обича да бъде част от нещо голямо. Уникален стил и подход. Защо хората го харесват? Какво прави Twizzler MC толкова популярен? Много е просто. Той не се опитва да бъде най-шумният или най-гневният. Той създава качествени видеа с дълбочина. Неговият стил на говорене е различен, спокоен и ясен, който му дава уникално предимство. Докато другите се опитват да привлекат внимание с шум, той привлича с качествено съдържание, което те кара да се замислиш. Това го прави един от най-уважаваните създатели сред малките ютубъри в общността. Влиянието му върху българската Майнкрафт сцена. Twizzler MC не е само създава съдържание за себе си, той активно подкрепя и други български YouTube създатели. Това включва положителни документалки за Кралски Иванко и други, в които не просто се показва играта, а се разказва историята на тези личности. Неговото влияние е голямо. Всеки нов абонат, всеки нов коментар, всеки ново видео, което качва на неговия канал, е знак за това, че той не е само създател, но и водещ на цяла общност. Какво идва следващо за Twizzler MC? Но какво предстои за Twizzler MC? Единственият, който знае отговорите, е той самият. Но едно е сигурно, той ще продължи да изненадва и вдъхновява всички около него. Серверът Twizzler SMP ще продължи да бъде дом за стотици играчи, а неговите видеа ще продължат да вдъхновяват много поколения ютубъри, които тепърва започват да навлизат в тази индустрия. Той вдъхнови и мен. Twizzler MC е доказателство, че не е нужно да правиш едно и също нещо, за да бъдеш успешен. Той показва, че с подходящо съдържание, уникален стил и искрена любов към играта може да се постигне много. Това беше кратка разходка през историята на Twizzler MC. Ако искате да видите нещо повече за него, следете неговия канал, съгър и новите му проекти. Искам само да се вмъкна, че ще излиза втори сезон на Twizzler SMP. И искам да подканя всички, които гледат това видео, да влязат, защото съгър е уникален, интересен и има много неща, които да се правят. Благодаря за вниманието, до следващото видео.